за Бойко Борисов или добро или нищо, но всеки знаеше, че излязаха и много такива анонимни доклади за него, които го свързваха с СИК. А те вярни ли са или не са вярни? За да си добър, трябва да познаваш мутри. Много често самите полицаи се допитват до журналисти, за да сверят информация, която има. А ти познаваш ли мутри? Да, при всички положения той ще бъде убит. Това, че и Жил Ростов и Боби Цанков бяха хора, които държаха много да се знае, че са близки до мутрите, до групировките, но... Държаха или бяха близо до мутрите? Да, казвам се Мария Николаева. Журналист съм в разследването от 10 години. Страшно си обичам работата. Обичам да се радя там, където много хора смятат, че удрят през пръстите, но пък е невероятно забавно. Забавно да в криминалния свят да се... Да, много по-интересно, отколкото да си в парламента, въпреки че според мен престъпността идва именно тръгва от парламента и стига вече до хората с приятели. Но е доста по-забавно. Ти как си стигнал до този свят? Как стигнал до извода, че... Политиката и криминал... Те са свързани, те се преплитат и примерно може да се наблюдава, да речем, ако по време на правителството на Иван Костов по-силни бяха хората от групировката на ВИС, така наречената групировка, която вече не съществува, и популярни бяха хора с имена като Самоколец, също покойник, Клюна. След смяна на това правителство, изведнъж дойдоха на власт мутрите от СИК, т.е. на всички възлови ключови позиции по митниците дойдоха хора, свързани с групировката, трафика на стоки, контрабандата и всичко останало беше говорено в ръцете точно на тези хора. Тоест, всяко едно правителство може да се каже, че знаково се свързва с една или друга организирана престъпност, т.е. с една или друга групировка. В нашето правителство имена можеш ли да споменеш? Сегашното правителство? Да. Аз мисля, че те първо ще започнат да излизат за Бойко Борисов или добро или нищо, но всеки знаеше, че излязаха и много такива анонимни доклади за него, които го свързваха с СИК. А те вярни ли са или не са вярни? Той по принцип е човек, който си има минало, и в това минало като човек от охранителния бранш няма начин да не се свърже с такива хора. Като един главен секретар на МВР няма начин да не познава бандити и престъпници, да се среща с тях, да обменя различни мнения. Всеки знае, че е бил приятел с Пашата, Румен Николов Пашата, един от основателите на групировката СИК. Он изгражда много силно този имидж на Батман, на Супермен. Но мисля, че това в един момент ще му изиграе лоша шега. Просто ще се предавари. Още повече той има склонността да се предаварява хора около него. Вече говори се, че нали един от първите бушони след Румяна Желева, който ще изгърбни, това е финансовият министър Симеон Дянков. Това много парите се налагат да дисват. Просто, че ще бъде отстранено от правителството заради... Той направи много гафове. Това с бюджета, това с така наречената пица, нали, как я размахваше. Просто се коментира, че това е един от слабите му хора в екипа, който има в момента. За да си добър, трябва да познаваш мутри в работата, която вършиш, за да може, когато примерно се случи нещо с някой, да звънеш на дадена мутра и да кажеш, абе ти познаваш и го този, и да се срещнете и най-малкото той да ти даде информация отвътре, защото ако разчиташ на информация от полицията, просто трудно ли стигне до някъде. Много често самите полицаи се допитват до журналисти, за да сверят информация, която има. А ти познаваш ли мутри? Да. Изброй няколко. Те много тях са покойници, за съжаление. Всъщност хората, с които взимам интервюта, обикновено умират. Но вярно ли, че тези журналисти си пият пиенето и един вид са част от групите на тези? Пият пиенето не. Може би иска да изглежда така. Не бих казал, че си пият пиенето. Мутрите не допускат до по-тесни такива кръгове журналисти, с които да си пият пиенето, да сядат на една маса. Това, че и Жил Ростов и Боби Цанков бяха хора, които държаха много да се знае, че са близки до мутрите, до групировките, но... Държаха или бяха близо до мутрите? Мисля, че държаха. Били са близо с определени хора. Значи, Жил Ростов, нали, разказваше много за контактите си с Маджо, с Маргините. Боби Цанков пък говореше много за Демби, за Златко Баретата. И спомена, че Македонски е жив. Да, всъщност той това разказваше и основно обясняваше, че Босът Цаков го е преследвал, защото след като разказва, че Мето Илиевски е жив, съпругата му Бианка не могла да претендира за наследство на Мето Илиевски.
Значи във всичките тези приказки има голяма доза истина, според мен, техните. Но това са били по-скоро да чуят от тук, от там. Има мутренски фолклор, винаги има неща, които се разпространяват. Ето, примерно в момента един от основните слухове, който обикаля и който според мен не е верен, но все по-упорито се разпространява, че всъщност малкият Маргин е мъртъв и затова не могат да го открият. И периодично се пускат едни такива слухове. Маджо, да речем. Нещо като жълта преса измежду мутрите. Да, точно така. А Мето Ленски жив ли не си? Аз не мисля, че е жив. Говори се за един гръцки пластичен хирург, който всъщност обслужва нашите мутри, които искат да изчезне и се претопят. Че отишъл в Бразилия, така да. се говореше. Това е също както се твърди, че примерно е жив Илия Павлов, или че Георги Илиев всъщност не е убит, след това беше показана неговата снимка. Различни хора се възкрасяват. Аз не мисля, че е жив. Нормално, всеки се страхува още повече. Била съм заплашена много пъти. Как реагираш на заплаха? Кой те заплашва всъщност? Всъщност най-големите ми заплахи са дошли от, може би, от държавата. Когато преди време правих едно разследване за това как БСП и ДПС си поделят имоти, то много скъпи имоти по Черноморието. В Делаверата е участвал всъщност братът на Сергей Станишев, който е архитект. По това време на Станишев все още беше министър-председател. И тогава в редакцията ми се изтрешаха двама души, които така, нека да ми обясняват как ще на Залецкия семинар. Клюна също, заради него известно време се движих с охрана. Тогава бях взела интервю от него, бях отишла в къщата му в Княжево и така ме заключи там. Каза, че ще ме пусна чак на сутринта, когато приключи интервюто някъде около 4:30 се прибрах в къщата. Колко време се прави интервю с него? Може би 8 часа. 8 часа да. На говорене ли пишеш? Ами в началото, когато отидах, той беше сам, супер превъзбуден. Каза, ето сега ще правим интервю, връчи ми една тетрадка и каза, задавай си въпроси, ти си отговаря, ти знаеш какво да кажеш. Аз му казах, как така. След това изведнъж започна някакво безумно задаване на въпрос. Той каза, сега ми задай този въпрос. Примерно задай ми въпрос, не смятате ли, че сте параван на МВР, а за това се крият други наркобосове. И всъщност... Ами, не нагласено, но той държеше да отговори на едни въпроси. След това започна да пуска филмчета по Discovery и каза, че много обича да гледа филми за животни. След това звъня да поздравява Илиян Варсанов по една фолк-програма. Аз мисля, че глобиха хора, които са се страхували, че той има информация, която всъщност той не има. Това, че Боби Цанков говореше, че познава този или онзи, всичко това се разигра в момент, в който МВР задържа наглите, задържаха групата на крокодилите. Тоест, неговия блъф доведе до неговата смърт. Да, така смятам аз. Той някъде малко преди Коледа ми позвъни и каза, тук непременно трябва да публикуваш едно писмо. И всъщност той огласяваше, че Тихомир Георгиев, боксьора, който беше впоследствие задържан, е извършил 5 или 6 убийства и според този свидетел, който беше анонимен в това писмо, дадено ни от Боби Цанков, според него всъщност Маргините отговаряли за може и 5 или 6 неразкрити до момента убийства. А това писмо публикувано? Да, то беше публикувано. Впоследствие този човек беше задържан. В момента той се явява един от свидетелите срещу Маргините и срещу Златко Варетата. И в същото време е задържан по... Но не е задържан за убийство на Боби Цанков. Аз не мисля, че това убийство ще бъде разкрито, както убийството на Георги Стоев. Когато убиха Георги Стоев и му викаха на разпит в полицията, едно от ченгетите каза, че всъщност за него това убийство е целяло дестабилизация на държавата, защото става в момента, в който Роман Петков, тогава министър на МВР, беше атакуван и малко след убийство на Жора Стоев беше принуден да си подаде оставката. Така че много често убийството цели няколко неща, т.е. не е еднозначно. И трябва да се гледа какво се случва след това. Във всеки случай няма да бъде писател, човек, свързан с групировките. Лично аз имах, по принцип, ние криминалните репортери периодично изготвим един такъв списък с жертви. Някога той се изплува, понякога не. До едно известно време се коментираше името на Христо Ковачки, впоследствие обаче това се размина. Мисля, че може би бих очаквала някой от групировките и то ден би. При всички положения той ще бъде убит.